Намирам се в село Трилисник и докато чакам клиенти за оглед, реших да ви направя една видеообиколка. Става въпрос за къща, която е строена 85-та година след основен ремонт. Абсолютно нищо не е пестено в нея. Сменени са ВиК, инсталации, подови замазки, мазилки, хидроизолация, шумоизолация, водоустойчиви, импрегнирани гипсофазери са монтирани навсякъде. И всъщност какво е запазено? Конструкцията на къщата е запазена, дебел зид, тонна плоча, здрав покрив, претърсен, проверен, монтирани луци. На 2 етажа е къщата, като сега сме на първи етаж. Първи етаж има 2 спални. Влизаме в първата, която гледа към външния двор. Той е самостоятелен. Това е другата спалня. И има също така баня с мокро помещение и прозорче. Сега ще се качим горе и после ще излезем на двора. Съобщето е вкарано вътре, било и външно. Сега има огромни, високи френски прозорци, отваряеми, с които влиза страшно много светлина. Вече сме на втория етаж. Тук би била кухнята и хола. Навънка гледката е топ. Улицата е асфалтирана, има канализация, има права вода, ток, разбира се. Това е третата спалня. Тя е по-малко като квадратура, с западно изложение, 10 квадратни метра, които принципно могат да се добавят към хола. Ако се бутне ето тази стена, хола ще стане с 10 квадратни метра по-голям. Една баня, отново с прозорче, за гледка към двора. Чакайте да отворя да видим. Мъка много светло, почти нищо не се вижда, но снимките ще стане ясно по-късничко. Това е четвъртата спалня, най-голямата от всичките. Всякъде е помислено за осветление, скрито по таваните, контакти навсякъде. Двора. Излизаме. Ето ние на двора. Само задната част е на 300 квадратни метра. Общата площ на парцела е доста по-голяма. Подготвяне за ограда. И това е за сега.